Здравейте, докторе! Добре дошли в Код Хелт ТВ. Ще поговорим за инвитро оплождане. Инвитро оплождането е много търсено в България. Има много търсене от страна на пациентите. От години предпочитат да идват в Турция. Защо в последните години все повече жени не могат да забременеят по естествен начин? Защо се налага да се прави инвитро оплождане? Да, както казахте, през последните години особено се засили. Най-голямата причина за това е възрастта за раждане при жените. Има тенденция да се отложи във времето моментът на раждането. Жените се образоват, посвещават се на бизнес и кариери и оставят децата за по-късен етап. Знаем много добре, че с напредване на възрастта на жената намаляват броят на яйцеклетките и се разваля тяхното качество. Във връзка с това се появява проблемът с забременяването и ранната менопауза. В последните години се среща много често. Във връзка с това все по-често правим инвитро оплождане. Мисля, че не само от България. Приемате пациенти от цялата страна. Има ли географски райони, за които можете да кажете, че оттам идват най-проблемните пациенти? Така е. Както казахте, имаме пациенти от целия свят. Няма район, за който да кажем, че там броят на яйцеклетките е по-малък или менопаузата настъпва по-рано. Но по принцип можем да кажем, че в Европа менопаузата настъпва по-рано. На кого се прави инвитро оплождане? За инвитро оплождането за нас има няколко важни фактора. Първо трябва да имаме качествена яйцеклетка. Второ трябва да имаме качествен сперматозоид. И матката, в която ще ги поставим. Тъканите трябва да бъдат здрави. Всичко, което разваля тези тъкани, което намалява броя на яйцеклетките, ендометриоза, нормални кисти или пък при мъжете намалена подвижност на сперматозоидите, всичко това влиза в групите при оплождане инвитро. Съществува и такава група. И при жената, и при мъжа всички изследвания са нормални. Всички резултати са нормални, но при тази двойка е възможно да не се стигне до забременяване. Тази група представлява една трета от случаите на инвитро оплождане. Не откриваме външна физическа причина. И матката е нормална, и яйцеклетката е нормална, но има проблем с оплождането. Има проблем при сливането на яйцеклетката и сперматозоида. При тези пациенти оплождането се извършва в лаборатория и завършва с постигане на успешни резултати. Възможно ли е причината за всичко това да е стресът, все по-засилващия се стрес в живота ни? Със сигурност е така. Функциите на овулацията зависят от хормоналната регулация. Започва се от мозъка, откъдето се провокира овулацията и се стига до матката. Така се получава един непрестанен цикъл и със сигурност стресът е един от факторите, които нарушават овулацията при жените. Нашите пациентки ще дойдат при вас от България. Колко време трябва да си отделят за една такава процедура? Или колко пъти трябва да дойдат? Дълга процедура ли е инвитро оплождането? В миналото това наистина беше дълга процедура, но през последните години вече не е толкова дълга процедура. Пациентките ни трябва да дойдат в Турция на втория ден от менструацията си. До 10-я, 12-я ден стимулираме овулацията, вземаме яйцеклетката и заедно с сперматозоидите ги предаваме на лабораторията. Тоест за максимум 14 дни извършваме процедурата. Втората причина да ни посетят е следната. Поставяме в матката на жената ембриона, който сме получили. За нас е достатъчно жената да остане тук около 5 дни. Едно и също лечение ли прилагате при всички пациенти? Много добър въпрос. Много е важен индивидуалният подход към пациентите. Тоест, проблемите при всички пациенти са различни. Имаме няколко вида лекарства, които използваме, но дозата, продължителността на приема им, предварително лечение или лечение след процедурата, всичко това са неща, които съобразяваме с съответният пациент. Най-вече при жени над 40 годишна възраст, при пациентки, правили вече неуспешни опити за инсеминация, пред имплантационен генетичен скрининг, с който при генетичен тест се прави ранна генетична диагноза на ембриона. След всичко това, поставяме ембриона в матката и така се увеличават шансовете за забременяване.